السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Втория халиф Хазрат Муслим Мауд разияллаху та'ала анху, когато разказва за живота на Масия Мауд алейхиссалату вассалам, толкова внимателно изкарва резултати, който увеличава нашата вяра и ни води към правия път, че човек може да мисли, че така той да продължава, че човек да знае каква е истинската вяра. На едно място той е тълкувал на стиховете на Корана, които се казват Айтул Курси, че лаху ма фис самавати ва ма фил арз ман заллази яшфау индаху илла бизни. За тълкувайки това, той казва, че вижте, кажете, че вие имате такъв Бог, всичко, което се намира в небесата и на земята, всичко принадлежи на Него. Кой е онзи, който ще се сумели да прояви застъпничество пред Него? Че има и хора, които вярват в Аллах, те никога не се молят на друг Бог, освен Аллах, но има и такива хора, които се молят на гробове или на такива неща, които не са Бога. Те мислят, че техните молитви ще бъдат прияти при онези, които не са Бог. Той казва, че ние имаме Бог, че пред Него никой може да прояви застъпничество, освен ако Той позволява. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, когато той се молил за детето на Наваб Мухаммад Али Хан Сахиб, когато той бил много болен, той се моли за него. Тогава той получил от говор от Аллах, че той няма да бъде спасен. Тогава обещания Масия мисли, че той е дошъл тук и изоставил всичко за религията. Ако неговото дете ще умира, може би той ще има някакво изпитание. Тогава той се молил, че о моя Бог, аз проявам застъпничество пред теб и се моля за него пред теб. Аллах казва, че ти кой си да осмелиш да проявиш застъпничество пред мен
Вижте, обещания Масия колко велик човек бил. От 13 века хората чакали за него. Но той, когато се моли така пред Бога, Аллах казва, че ти кой си, така да проявиш застъпничество пред мен. Тогава обещания Масия казва, че когато получих това откровение от Бога, тогава се молих така и цялото моето тяло трепереше със страх. Тогава се молих на Аллах. Тогава Аллах каза, че аз ти позволявам ти да проявиш застъпничество пред мен. Тогава обещания Масия се моли за това дете и той оздрави. Това беше благословието на Аллах, но тогава молитва била прията, когато била позволена от Бога. Ти кой си, който можеш да се молиш така? И онези хора, които казват, те са велики, вижте, те какви са пред Бога. И те да се молят така пред Бога. С тези думи ние може да знаем, че пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, когато бил позволено за него, тогава той се молеше пред Аллах. И колко неразумни са онези хора, които казват, че техните молитви ще бъдат прияти при Аллах. Първия халиф за нашето общество казал, че хората се молят на гробовете и така правят равни на Бога. Затова всеки амди трябва да помни, че Аллах, който е велик, на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че когато ти ще бъдеш позволен, тогава ти можеш да проявиш застъпничество пред мен. И как Аллах е показал, че той е с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Втория халиф е разказал един пример. Един път той имаше кашлица. Мубарак Ахмед, който беше вашият най-малкият син, той се събудеше за неговия лек цяла нощ. Втория халиф каза, че аз спах при него, но когато аз се събудих, винаги гледах, че обещания Масия е събуден. И той е толкова тут правил, че той стана болен и кашлица имаше. И така той стана много болен. Втория халиф каза, че тогава аз имах задължение да дам лекарство на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И така човек, когато лекува на някого, той много посветва на болния човек. И така и аз много неща свети дадох на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че трябва да ядете това и не трябва да ядете това, трябва да пиете това и не трябва да пиете това. И така и първия халиф той изпращаше лекарства, но гледахме, че кашлицата увеличава. И Абдул Хаким Муртад, който излязъл от нашия джамаат, той е написал една статия, че Мирза Сахиб обещания Масия ще почине така с болестта на кашлицата. Но той обещания Масия беше много болен. И понякога такава време дойде, че те мислихме, че сега заради тази кашлица той не можеше диша. Един път един приятел докарал плодове като подарък. И втория халиф каза, че аз ги дадох на обещания Масия. И той каза, че благодари от мен на моя приятел.
и той взел една банана от плодовете. Втория халиф каза, че аз дадох лекарство на обещания Месия, затова помолих на него, че бананата не е хубава за вас. Аз казах, че бананата не е добре в кашлицата. И тогава той взел банана и започна да го яде. И аз пак повторих, че това не е за добро за вашето здраве. И пак отговорих, пак повторих. Тогава той се усмихна и каза, че Аллах ми е дал откровение, че кашлица се свърши. И той не е пил онзи ден никакво лекарство, но след това гледахме, че кашлицата изчезна от него. Въпреки че преди това от един месец ние лекувахме на него, но това е от Аллах. Той казва, че понякога, когато човек не спази себе си, той става болен, но когато Аллах иска да дава здраве, тогава той благослови своите хора с здравето. Затова Аллах е дал молитвата на човека, че той да отиде при него и да се моли така, че аз съм слаб. О, моя Бог, ти си силен и много имам проблеми, ти да помагаш на мен. Тогава Аллах гледа, че неговият човек е дошъл при него и иска, че той Бог да помага на него, тогава Аллах помага такъв човек. Втория халиф след това този пример е разказал един друг пример, който увеличава нашата вяра, който е принадлежи на с лекрам. Лекрам, може би ще разказваме за това, че когато Аллах иска, може би човек да е много здрав, но човек става болен и смъртта идва за него. Аллах е дал откровение на обещания Месия, че лекрам ще почине втория ден до Бехрам. И през 6 години това ще стане. Че през тези 6 години това не е трудно за човека, той да се пази за себе си за няколко дни. Бехрам е само за един ден или за 2 дни. Но въпреки това, че Бог той можеше да пази себе си, но думите на Аллах избъдваха, които той бил разказан на обещания Месия алейхиссалату вассалам. На 1 март, на 6 март лекрам почина. На 1 март той отиде в един друг град, където бил до 4 март в град Мултан. И след това другите му казаха той да отива в един друг град Сакър, но той иска да се върне обратно. И той каза, не, аз ще се върна. И той отиде към Музафаргад, но той не знаем защо той се върна от дома си. И той пристигна в 6 март от дома и така той почина там. Но че той въпреки да живее извън своя град, но той се върна в Лахор и на точното време, за когото бил разказан за него, той почина по това време. Това казва, че въпреки човек да е здрав, но човек може да бъде получава смърт. И затова ние казваме, че всичко е от Аллах, както той иска, така става. Мирза Мубарак Ахмед Сахиб, за който преди казах, който беше болен и обещания Месия лекувал на него, грижил на него
i той сам стана болен заради него. Той обичаше своя син. Втория халиф в една случка разказва за своя малък брат, който се казва Мубарак Ахмед. Неговия гроб е в Бехишти Макбара до гробът на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той много беше обичан на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Втория халиф каза, че когато бяхме малки, ние имахме кокошки и ние ги грижахме. Той казва, че няколко кокошки аз имах и които няколко Мия Башир Ахмед Сахиб. И сутрин ние излязохме от дома си и броихме яйцата и казахме на един на друг, че моите кокошки толкова яйца дадоха и другия каза, че моите толкова. И така и Мубарак Ахмед също идваше с нас. Когато той стана болен, на него грие се една жена от Сиалкот. На нея казаха дади, означава баба. Първия халиф не казваше, обичаше да наричаме баба. Ислие първия халиф винаги казваше на нея джаг дади. И тази баба каза на обещания Масия, че Ибрахим Мубарак Ахмед за това стана болен, защото той отива в кошара и там има кокошките. Заради тази мръсотия Мубарак Ахмед стана болен. И обещания Масия каза, че продавайте тези кокошките и дайте пари на децата. И така той е грижил на своя син Мубарак Ахмед. Но този същия син, когато почина, за толкова той грижа се за него. За по това време, когато дойде време за неговия смърт, втория халиф така разказва, че как беше състоянието на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той каза, че нашия баща много обичаше на малкия син Мубарак Ахмед. Когато той стана болен, той толкова грижи своя син, че той сам стана болен. Но когато Мубарак Ахмед почина, тогава дойде времето на смъртта на Мубарак Ахмед. Първия халиф дойде при детето. Същия ден, когато почина Мубарак Ахмед, сутрин ние дойдохме при него след сутришната молитва. Втория халиф каза, че аз докарах първия халиф до дома си. Аз бях първия халиф Мирза Якуб Бек Сахиб и може би доктор Халифа Рашидудин Сахиб също беше там. И първия халиф, когато разгледа на детето Мубарак Ахмед, обещания Масия каза, че мисля, че той е добре, защото той спие сега. Но това беше крайно време на Мубарак Ахмед. Когато докарах първия халиф, лицето на беше Мубарак Ахмед беше към север. И така той, когато проверих неговото сърце дали и работи или не, той не се сети нищо. И така той каза на обещания Масия, че докарате едно лекарство мушк. И пак той опитва на друго място да пипа дали сърцето работи или не. Пак той повтори на обещания Масия, че докарате това лекарство бързо. И тогава той поставил своята ръка на трето място да се сети за сърцето на детето. Тогава пак халиф каза, че докарате това лекарство. Тогава обещания Масия докарал ключовете и иска да отвори
там, където беше лекарство, тогава обещания Масия, първия халифа каза, че докарате лекарство бързо. На първия халиф така стана, че когато той се сети, че детето не диша, неговите крака трепериха и той седна на земята. Но от неговия звук, че това изличаше, че детето не е жив. И обещания Масия, когато слушал на него и гледал на него, той мисли, че сега е крайното време на Мубарак Ахмад. И той затвори това място и каза, че мисля, Молви Сахиб, че детето е починал. Защо притеснявате? Той беше от Бога. И ние всички сме от Бога. Ако той е взел своето нещо, тогава защо ние да притесняваме? Вие можете мислите, че аз много служих на моето дете. Може би аз ще има много болка. Аз служих на него заради Аллах. Но сега Аллах го е взел обратно и аз се радвам на това, на което Аллах е показал. Там втория халиф каза, че където бяха лекарства, оттам също бяха писмата и картите по това време. И тогава обещания Масия взел тези карти и започна да пише на своите приятели тези карти, че Мубарак Ахмад почина. Той беше от Аллах и Аллах го е взел. И това е работа на един вярващ, че той да служи на човечеството само заради Аллах, за благословите на Аллах. Но когато Аллах иска да покаже нещо, той винаги подчинява на Аллах. Той мисли, че Аллах ще даде благослови на мен за тази работа, за този труд, който върших за човечеството. И вижте, че има и такива хора, които не изкарват добри думи на Аллах, когато има такава състояние. И след обещания Масия каза на хората на втория халиф каза, че Молви Абдул Карим Сахиб и така и Мубарак Ахмад Сахиб бяха болни. И на двама обещания Масия грижи много. И хората, които гледаха, че те мислиха, че може би обещания Масия мисли, че цялата система на джамата принадлежи само за тези двама. Но когато те починаха, то е така се промени него състоянието на обещания Масия, че на едно място той толкова грижеше, на друго място той стана много спокоен. И Мубарак Ахмад и така и за Молви Абдул Карим Сахиб, когато починаха, и той когато произнесъл реч за тяхната смърт, той беше много спокоен и каза, че ние се радваме на онова, което Аллах върши. На друго място втория халиф също е казал, че след смъртта на Мубарак Ахмад, когато той излязъл от къщата си, там бяха хората и той седнал до тях и казал, че това беше едно изпитание от Аллах. И ние и нашия джамаат никога да не се скърбим заради тези изпитания. За Мубарак Ахмад Аллах предварително отказал на мен, че той ще почине в детеството. Затова аз се радвам, че думите на Бога са избъднати. Затова нашия брат или син или някой друг роднин почина, за него ако има думите на Аллах, прекъсвание, тогава на едно място ще има болка, но другото място също се радваме, че избъднаха думите на Аллах. Защото
ние мислим, че нашето всичко е нашия Бог. Затова нашето задължение, че ние с тези двете качества трябва да бъдем винаги да бъдем сигурни и така да разпространяваме тези неща в света и да казваме на тези неща в света, че това беше знак за истината на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И на същото място, ако тези знаци са такиви, където другите хора имат смърт или чрез замърсения имат проблеми, тогава ние също трябва да ги помагаме. Ние трябва да ги казваме, че тези знаци са за истината на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Но ако някой са рани и имат проблеми, тогава ние трябва да ги помагаме също. Да не се радваме само с това, че избъднаха думите на Бога. Трябва да помагаме на човечеството, че където ние се радваме, че избъднаха думите на Бога, там на другото качество, което заради Аллах също, ние трябва да бъдем добри с хората. Затова ние, нашия джамат помага навсякъде, където има замърсения или такива изпитания на човечеството, нашия джамат отива там и помага на хората. И затова ние подчиняваме всичко нещо, което идва от небето или идва от земята. Вижте как обещания Масия служи на своя син, той лекува на него и грижи за него, но когато той почина, избъднаха думите на Аллах, тогава той беше спокоен и така той показал, че нищо не е станало там и той казва на своите последователи, че те да се обърнат към своя Бог и да се молят и да станат добри. И истинския цел за вярващия човек е, че Бог да е доволен от него. И той се радва, когато избъдва думите на Бога. И където трябва да се служи на човечеството, със своята цялата сила човек трябва да ги служи. Сайбзада Мубарак Ахмед Сахиб бил толкова умно дете, за него втория халиф разказва, че ще ви разказвам за чувството и за нечувството. Ще ви дам един пример, че колко обичаше обещания Масия на Мубарак Ахмед. Най-първо беше това, че той беше много слаб, затова той грижеше на него. И това е една човешка природа, че когато човек грижи на някого, той обича на него. Той беше много малък, но той беше много умно дете. И обещания Масия заради това също обичаше на него. Когато беше 7 годишно момче, но той можеше да пише поема по това време. И неговите поеми бяха много хубави. Един пример е за това, че един път обещания Масия искаше сам да пише поема, че поемата беше най-накрая свърша така, йехи е. Това е с тези думи. И тогава той каза на своите деца, че и на другите, дайте на мен, разкажете на мен такива синонимни думи. Тогава най-повече Мубарак Ахмед разказа тези синонимни думи на обещания Масия. И ние трябва да служим на човечеството за това, че да показваме, че Бог е повелител. Той казва, че аз не мога да забравя това нещо.
бях малък, когато бях, че нашата една малка една сестра почина и докарахме на нея до Бехшти Макбара. След джаназето обещания Масия взел това трупа на дъщеря си в своите ръце. Тогава един последовател, който тук продаваше мляко и другите неща, той каза, помоли на обещания Масия, дайте на нея на мен, аз ще донеса на нея. Тогава обещания Масия каза, че тя е моята дъщеря, затова това е моята работа, аз да служа, че аз да докарвам на нея до нейния гроб. Че ако искате да станете качеството на Рабул Аламин, тогава трябва да също да служите на хората. И ако всичко ще харчете за себе си, тогава вие може да станете господари на своите имоти, но тогава вие няма да имате качеството на повелителия Бог в себе си. Ако искате това нещо, тогава трябва да трудите със своите ръце и така да служите на човечеството и помагате на другите, както Бог грижи на своите създания, така ние също да грижаме на другите. Ако внимателно мислим, има много резултати от това. Ако целият народ ще стане така да помага един на друг, тогава вижте колко хубаво общество ще има. И така и обещания Масия Маud алейхиссалату вассалам за уповаване в Бога, за приемане на молитвата, една за че как Аллах приемаше неговите молитви. Втория халиф разказва, че град Капуртhala от Ахмади и неахмадите имаха жалба за една джамия. И така, когато това пристигна в съда, съдия беше против джамата и джамата там Капуртhala пише за молитвата на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И той е дал отговор, че ако аз съм от Бога, тогава Аллах ще помага на нас. Но този съдия беше враг на джамата и той каза, че аз ще пиша против джамата. И на втория ден, когато той искаше да идва в съда, той каза на своя служител да го събува. И когато неговия служител гледа на него, той там, седейки на стола, почина там. И така това жалба отиде при другия съдия и той напише друго нещо и така той дал тази джамия на джамата. Това е суннет на Аллах, че той чрез своите пророци показва онези неща, които са скрити. И така увеличава вярата на вярващите, че онези лог, които бяха по време на и вярваха в ръцете на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, че тези последователи били такиви, те дали всичко нещо по пътя на Аллах. И ако някой имаше смърт по това време от последователи на пророка, те казваха фусто бе Раббил Каба, че имам успех заради Аллах. Една друга разказ, случка, втория халиф казва, че понякога Аллах показва събудейки един сън, това се казва кашф, и това избъдва на място. И така Аллах показва тези такива неща на своите пророци,
И ние гледаме много примери от кашуфове на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Един път той е гледал в такава нещо, че Мубарак Ахмед падна до леглото и той стана ранен. След 3 минути ние гледахме, че Мубарак Ахмед, който стоеше до леглото, той падна долу и така той стана ранен и кръвта започна да излиза от него. И така и втория халиф разказва първото състояние на град Кадиян. Имаше това време, когато обещания Масия Мауд алейхиссалату вассалам нямаше приятели, последователи. И сега дойде време, когато хиляди хора станаха с него. И имаше едно време, когато в провинция Панджаб никой не знаеше за обещания Масия алейхиссалату вассалам, но сега неговите последователи толкова са, които са разпространати в целия свят. И ако хората не вярват в него, ако той не е от Бога, затова толкова хора как принадлежат на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че как и защо Ахмадият разпространява в света. Втория халиф казва, че сега, когато той произнесеше проповед, той каза, сега колко са от тях, които бяха по време на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Аз мисля, че няколко ще бъдат от тези хора, които бяха по време на обещания Масия Мауд алейхиссалату вассалам, които гледаха на него, които слушаха неговите думи. Но сега хората повече са онези, които само неговата снимка гледаха. И само няколко хора или стотини хора само слушаха думите на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Но вижте, сега толкова джамаат откъде дойде. Когато аз се раждах и когато и правих бейт по ръцете на Масия Мауд алейхиссалату вассалам, и когато станах малко дете, аз помня това, че обещания Масия алейхиссалату вассалам, когато излизаше за разходка, само Мир Хамад Али Шаса беше с него. Един път, когато обещания Масия, така когато излиза за разходката на една посока на Кадиян, втория халиф посочи там, каза, че аз бях малко дете и казах на обещания Масия, че аз също искам да разхождам с вас. И там бяха няколко храсти или такива неща. Всичко беше необитаемо място. Сега тук има такива големи съгради, но по това време там беше едно място, където само бяха храсти, дървета. И когато ходих с тях, след малко казах, че не мога да вървя. Тогава първия път обещания Масия взел на мен в своите ръце, след това Мир Хамад Али Саб така взел на мен в своите ръце. По това време много малки хора вярваха в обещания Масия алейхиссалату вассалам. Няколко хора дойдоха в Кадиян, но сега, че това време е дошъл, че много пъти съм казал на своя джамаат, че онези хора, които искат да приселват в нашия град, те трябва да първо да вземат решение от нас, защото тук няма място толкова. За това нещо, което слушаме и гледаме, това увеличава нашата вяра. И така, нека Аллах да увеличава нашата вяра. И ние да станем позволени за джамаата и за хората. И сега, след молитвата, едно намазе джаназе за моторма госпожа
Насим Сахба, който почина през април месец в Карачи. Тя беше 58 годишна жена. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Нейна баща така е приел Ахмадия джамаат. Ще ви разказвам това, че така беше, че Малик Мохаммад Рафик Сахиб, нейна баща, той пътуваше от Лахор до Карачи. От град Райвинд няколко ходжи също се качиха на влака и така те започнаха да говорят срещу Ахмадите. Те се качиха на влака и каза, че те отиват на джихада. Какъв джихад? Те искат да унищожават на Ахмадите. И той каза, че когато дойде там да проверят билетите, Малик Мохаммад Рафик Сахиб и един друг човек имаше билет. И всичките ходжи бяха без билети, се качиха на влака. И той мисли, че те какви религиозни хора са те. Те не уважават законите на държавата и как те ще уважават на законите на Бога. И за това, когато той се върна в Карачи, той търси някой човек, който е Ахмади, защото той не знаеше на Ахмадите. Така той започна да говори с един Ахмади и той чел книгите и най-накрая той стана Ахмади. И така нейния баща приел Ахмадия джамаат. Тя от 87 година до сега, тя от 97 година до смъртта, тя служи на джамаата. Преди това за 8 години, след това за 6 години тя беше съдър на жените, президент на жените. И така и тя имаше други постове. И за район, който беше комисия за жените там, в това също тя служише. Тя изостави своя мъж, двама синове и две дъщери. Двама синове са мисионери, мураби на джамата. Шахид Ахмад Сахиб е в Нигерия и Хафиз Машуд Ахмад Сахиб е тук в Великобритания. Те служат тук. Те не можаха да пристигнат в погребението на своя майка. Хафиз Машуд Ахмад Сахиб пише, че нашите родители че направиха така, че ние двама братия наизуст знаем Корана, научихме Корана наизуст и те помагаха на нас и така възпитаваха на нас, че ние да винаги да служим на религията си. Той казва, че помня, че всяка нощ, когато преди спане, нейната майка изучаваше на тях молитви и другите хубави неща. И така тя пише също. И така и тя четеше поема на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И винаги казваше, че един брат ще стане мисионер, другия ще учи наизуст Корана. Но след това двама братия научиха Корана наизуст. И така станаха хафиз е Коран. И двама са мураби, мисионери. И той казва, че когато бяхме в град Рабва и учихме Корана, нашата майка всеки месец пътуваше от Карачи до Рабва. Това е един дълъг път, но всеки месец тя идваше и слушаше нашият, колко ние знаем наизуст Корана, и така измиваше нашите дрехи и помагаше на нас и питаше на нашите учители, как учим. Нейната дъщеря пише,
когато нейният син отиде в Крачи. Преди малко той беше там и отидох при майка си. Неговата майка каза, че винаги се моля на Аллах, о моя Бог, че помагай на моите деца и моята смърт да не стане някакво изпитание за моите двама синове. И тя помагаше на другите жени и на бедните жени и много помагаше, служеше на човечеството с благословите на Бога. Само заради Аллах тя помагаше на джамата и на хората. Нека Аллах да увеличава нейното място в рая и нейните деца да продължават да служат добрините. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.